този епизод ще ви запозная с най-популярният мултимедиен инструмент – проектора. Той е задължителен елемент, свързан с образованието, всеки бизнес и най-вече при големи конферентни и развлекателни мероприятия. Когато избирате видеопроектор, е много важно да съобразите възможностите му с целите, за които ще го използвате. Вероятно мислите, че всеки проектор възпроизвежда картината по един и същи начин. В този епизод ще разберем дали това е така и кой тип проектор е най-подходящият за вашите нужди. Един от включените в списъка на възможните изобретатели е високообразованият йезуитски учен Атанасиус Кирхер. През 1671 година се опитва да опише своето изобретение, което нарича магически фенер в книгата си "Великото изкуство на светлината и сянката". Дългия път, през който преминава проектора, продължава с зоопрахископ през 1870 година, който представлява въртящ се стъклен диск с гравирани изображения, през които преминава светлина и позволява на изображенията да се появяват и да се движат. Следват големите имена на Люмиер и Едисон. През 90-те години на 19 век, благодарение на които се създават първите киносалони. За забавление в домовете навлизат слайд проекторите и диапроекторите, много преди телевизията и интернет. А в днешните дни можем да се наслаждаваме на качеството на високотехнологични лазерни проектори, притежаващи такива възможности, че не се замисляме всъщност колко различни и неочаквани приложения намират в живота ни. Но изборът на проектор не е толкова сложно нещо и като начало трябва да знаете къде и за какво точно смятате да го използвате.